Аз съм Христина Джурова. В представлението "Формата на нещата" от Нил Лабют играя ролята на Джени. Аз съм Станислав Кондов и може да ме видите в ролята на Филип. Джени е едно консервативно момиче, по-срамежлива, по-затворена, по-интровертно момиче, но пък е много мила и добре възпитана и така много деликатен човек, което много харесвам. Това е нещо, което много харесвам в нея. Филип е един доста самотен човек, както всички в пиесата. В пиесата се занимава и с тази тема: страха от самота, страха от това да не бъдем зарязани, да не ни изневерят, да не би да предпочитат някой по-красив от мен, някой по-заможен от мен. И Филип има огромен проблем с това, да остане без приятели, да остане без половинката си, прави страшно налудничеви неща, само да впечатли хората около него. Малко по-надменен, по-егоистичен, нарцис. Пиесата от Нил Лабют и той е любим мой автор. Много любим, много харесвам как пише и с какви теми се занимава. Тази пиеса точно не я бях чела, като я прочетох, се влюбих. Мисля, наистина много ми харесва и най-много харесвам това, че пиесата става въпрос за млади хора и целият екип сме млади хора. Това е една много особена, остра, младежка пиеса, която на пръв поглед изглежда силно комедийна, но когато направихме по-дълбок анализ и във време на репетиция, усетахме, че това е доста философска пиеса и засяга теми и въпроси, които са свързани на някакси много по-дълбоко ниво, въпроси, които ние дори на пръв поглед не се занимаваме с тях. Било то за валидацията, за това как ние се приемаме, как ние се обличаме в форми, само да бъдем харесани от обществото, искаме конкретно одобрение, конкретно тикче от приятелите си и това в един момент се оказа наистина много сериозна пиеса. Защото не смисляме се, че е малко по-така комедийна, лека, съвременна, а то всъщност е доста по-сериозна работата. Много ми хареса това, че Максима ни провокира с разпределението, защото тя така направи всеки от нас да изиграе роля, която е по-далече от неговия натюрел. Работим с Рая Митева като наш консултант-психолог, защото се засягат наистина много теми, свързани с психопатия, социопатия, такива клинични състояния, които ние не ги играем, но сме длъжни да се запознаем, за да знаем как тези наши хора присъстват и защо се държат по този начин. Другото, което е много любопитно, което се случва за първи път и на 4-ма ни като актьори, е, че публиката ще бъде около нас. Ще играем в галерията и публиката ще бъде от двете ни страни и ще бъде много близо до нас. Трябва винаги това да стои в главата ти, нали, за да може да има видимост от двете страни и винаги, когато публиката е много близо до тебе, има един дискомфорт, който трябва да свикнем и това ще бъде предизвикателство, в същото време е много интересно. Аз имах нужда да участвам в камерно представление, защото много се натрупаха такива мащабни, да.